Мразя светлината. Иване! Ела в стаята! Нали си, леля ми? Ти това леля ли? Да, дете. Това място въобще не е по-хубаво там, където живеехме преди. Нали каза, че тук ще бъде по-хубаво за мен. Много скоро това няма да има никакво значение за теб. Що ми пушиш от цигарите? Проблем? Дебела е. За нищо не става. Виж само. Пс! Яда тук. Ела. Хубава кожа. Добра коса. Зъбите не са лоши. За по-слаба искате да ни я пробутате, а? 50 килограма е. 50! И заради менструалния цикъл тялото й е малко променено. Знаеш ли колко време ще ни коства, докато я направим годна за работа? Знаеш колко пари ще изгубя? Ама е хубава, нали? Става. Тя остава. Айде, малката. Свети, оставаш. Нали се разбрахме? Моля те сега. Отиди при леля си! Пс. Пс. Ей. Обаче, Това е всичко, нали? всичко е вътре. С това приключваме. Се знае. Ето ти нещата. Разбрахме се с теб. Ето ти нещата. Вземи си. Леле, няма да... Моля те, вземи си нещата. Вземи. Аз ще върна Остия. Аз ще се върна да те взема. Свети, няма да Не е остана. това, за което си мислиш. Пусня! Пусти, ти казвам! Петя, да ми Петя, нямаш да... Пусни ме, бе! Пусни ме! Тръгвай веднага в стаята! Може в стаята! Курвичка мръса! Викай и плачи колкото искаш. Тук никой не може да те чуе.